Проблемът не е, че нямаш клиенти. Проблемът е, че плащаш, за да бъдеш видим. И в момента, в който спреш, изчезваш. Това не е стратегия, това е живот под наем в маркетинга. Днес плащаш, утре си забравен. И най-лошото. Бизнеси като твоя не фалират, защото са лоши. Фалират, защото никой не знае, че съществуват. Освен ако не плащаш на Фейсбук данък видимост. Но истината е, че маркетингът не е реклама. Маркетингът е доверие. И ако не изградиш доверие, всеки ден губиш. Органичният трафик, това е доверие. Репутацията, това е доверие. Отзивите, това са доверие. Имейл списъкът, доверие. И това са активи, които остават. Дори когато ти спреш, дори когато имаш слаб месец, дори когато алгоритъмът реши да бъде гаден. С рекламите купуваш внимание, с органично присъствие печелиш уважение. Рекламите са бензин, но ти нямаш двигател, нямаш система, нямаш аудитория, нямаш доверие онлайн. И ако днес платформата падне, рекламният акаунт изгори или просто бюджетът ти свърши, край. Черен екран, тишина и никой не идва. Не бъди заложник на платени реклами. Изгради своя дигитален имот. Твоето място онлайн, което работи докато спиш. Как го правим ние? Създаваме силна онлайн репутация. Печелим реални, позитивни отзиви, постоянно, не само веднъж. Избутваме бизнеса ти органично напред в Google. Правим оферта, на която хората казват искам. Събираме имейл лист, твоят лист, твоята аудитория. И когато ти трябват клиенти, един имейл, един клик, хора в графика. Това е свобода. Това е стабилност, това е бизнес, който диша сам. Рекламите са инструменти, но репутацията е корен. И бизнесът, който има корени, не пада. Ти решаваш дали да бъдеш временен или да бъдеш запомнен.